Няма много устойчивост в това. Живееме в момента в една страна, която се променя страшно бързо. Аз, откакто съм тук в последните 3 години, забелязвам колко много се е променила България и колко много са се променили хората, които правят бизнес тук. Има все повече хора, които не взимат този краткосрочен поглед. Това беше една от точките, които използвах преди 3 години, когато участвах в стартъпа. Да, точно в стартъпа. От тогава нещата са се променили доста. Срещам все повече хора, които мислят как мога да направя този бизнес устойчив. Или още по-интересното за мен, хора, които не се занимават в бизнес сфера, правят някоя социална кауза или нещо извън бизнес сектора, все повече мислят, окей, искам да направя нещо хубаво за обществото около мен или за средата около мен, но как ще го направя това хубаво нещо в следващата година и по-следващата година и годината след това? Не просто да направя нещо хубаво и да се чувствам добре за себе си, а как всъщност мога да имам срочен структурен ефект на държавата. Поради тази причина, че не сме пренаситени с неща около нас все още, много е задоволяващо дори да работиш в България по нещо, което има истински ефект на страната. Това е една от причините, по която останах в България. В Англия много дълго работих с големи компании, като Coca-Cola и други. По проекти, които бяха дълги проекти на голямо ниво и така нататък, не си спомням какво беше, нещо свързано с маркетинг. И правиш един проект, отнема ти 3 месеца, правиш репорт или каквото и да е. И накрая компанията ти казва, браво, страхотно, честито. Ти си казваш, браво, но къде е резултата от това? Много рядко можеш да се усети физически какво си постигнал, дори да те хвалят, дори да ти плащат или каквото и да е. В България хубавото, особено или дори зависи какво погледнете за хора, които сега получат бизнеси, е, че много по-лесно може да докоснеш резултата от това, което правиш. И това е много мотивиращо, особено за някой, който не влиза в бизнеса. Вместо да трябва да се убеждаваш, че или в социалната сфера, вместо да трябва да се убеждаваш, че това, което правиш, има стойност или правиш нещо хубаво, ти можеш да го видиш. Когато работя с студенти или с ученици или по различни неща, виждаш ефекта от това, което правиш. В Англия и на други места, където съм говорил, съм участвал в буквално стотици събития, като това с страшно големи бюджети. Когато говориш пред 5-600 души за часове наред, може би това е един от проблемите, просто накрая са умрели, но виждаш една тотална апатия. Виждаш едно, че просто си там, за да мине времето и след това да се пренесеш към следващото нещо. Тук има един глад все още за нови неща, за нови идеи и за нови приключения, experiences, както искаш да го направиш. И като хора, които могат да създадат нещо, да храни този глад. Да. Е много мотивиращо да видиш някой да използва твой продукт, да видиш някой да се радва на събитие, което си организирал или се участва да организираш. И това ти би казал, вземете времето да усетите това. Погледнете хората, които са ви цел като пазар или като гости на събитие и ги разпитайте какво ги радва на това, което сте създали. Защото ви гарантирам, че след време това ще е едно от нещата, които ще ви остане в главата. Аз 2007 година, много накратко ще го разкажа това, 2007 година правихме един продукт, като нещо като програмата, ако знаете, за клубове, барове и така нататък в Лондон. Няма да го разказвам все още, много дълго и широко. Но беше една листовка, една А4 лист с една матрица от различни оферти за клубове и барове. И раздавахме 10 000 броя на това нещо. И имахме
екип от момчета и момичета, които го раздават това нещо. И на следващия ден се разхождах и видях една момиче, една японка, туристка, която просто седеше и четеше това нещо, което ние бяхме създали за офертите в ОМ. И целият подскочи. Казах, какво страхотно. И прибягах към нея. И тя цялата се шокира. Оказа се, че не говори английски. И казах, имаш ли против, ако те снимам? Тя нямаше абсолютно никакви идея какво се случва. И така просто ставаше и казах, не, не, по-естествено, гледай така. И казах, не, така. И накрая се получи сравнително естествена снимка, въпреки че си трепереше момичето, докато го държеше това нещо. Но тази снимка си е пазена на компютъра от време на време, и гледам, просто беше толкова мотивиращо нещо тогава да някой да се радва. И това от 8 години бизнес в Англия е един от малкото моменти, когато директно видях някой да се радва на това, което сме създали. Тук имате тази възможност да го виждате това нещо всеки ден или всеки път, когато направите нещо. Използвайте го това. Така, следващо. Да видим. Това да видим трудно. Игнат. Имам го тук като невежност. Дума ли е това? Това до някакъв степен го покрих с това, което казах за съвет. Трябва да сме малко по-сигурни в себе си. Много често имаме една идея, обаче или прекалено много говорим за тази идея, или прекалено много питаме за съвет за тази идея, или пък обикаляме по различни събития. Вярвам, че е много важно, особено когато почваш да правиш нещо, всъщност да почнеш да го правиш. В един момент думите, говоренето, съвета, всичко друго трябва да се превърне в действие. И аз съм го имал този проблем и виждам, че и други хора го имат, че обикновено, особено ако виждаме една идея като много важна, е малко трудно да се по някакъв начин да се разделим с нея, по такава степен да тръгнем да я реализираме. Но трябва по някакъв време да направим. Трябва да вземем това самочувствие и да го използваме, за да реализираме нашите идеи. Защото колкото и да сме амбициозни, колкото и да се радваме на това, което правим, ако не го превърнем в резултат, няма особено смисъл. Окей, може да мотивираме някакви хора, може да зарадваме някакви хора, обаче може да направим толкова много повече, ако реализираме нашите идеи. Така че, радвайте се на този уикенд, слушайте всичките хора, които ще участват, но конкретно мислете какво ще направите с нещата, които сте научили тук, как ще го използвате, за да направите нещата. Това накратко ще го кажа. Искам да си поговорим, така че ще използвам времето сега. Последното, това е малко интересна дума. Vapidity. Не точно с вкус. Да, но не искам да го кажа от тази гледна точка. Повече говоря за... Не мога да го чета на вещето, обещавам. Искам да кажа нещо подобно на купост. И до някаква степен го покрих с първата точка. Но забелязвам, че понякога ни липсва дълбочина в идеите, които представяме. Нормално е. Имаме, обикновено като почваме, имаме сравнително ограничен опит, имаме сравнително ограничено познание за какво се случва, дали ще е извън страна или където и да е другаде. Но е много хубаво да използваме това лимитирано време, което на края на деня е единственият ресурс, с който разполагаме, най-скъпият ни ресурс. Нещо, което никога няма да си възвърнем. Хубаво е да използваме това за максимална полза. Има един термин, който прекалено често използвам, казва се opportunity cost. Някой от вас знае ли какво значи? Ти, да, но ти е хубаво ли за това. Opportunity cost е разхода, да кажем, на това действие, което правиш сега, за сметка на второ най-доброто действие, което би могъл да направиш. Тоест,
Вие сега сте на тази конференция, използвате времето си за това. Какво друго бихте могли да направите с това време, което никога няма да ви се, да ви се върне? И когато стартирате един бизнес или правите една нова идея, това време никога няма да ви се върне. Така че по-добре да го използвате за, за една идея, която наистина ще ви доведе максимално най-добри резултати за вас, за хората около вас, за средата около вас и каквото и да е. Това съвсем конкретно ще го използвам за, за пример. Може да не сте съгласни с мен, обаче покрай, покрай интернет, покрай много други неща, в момента срещам страшно много хора, които развиват идеи, които се нуждаят от реклама, като голямата си, голямата част от финансирането си. Няма нищо в това. Обаче, както казах с някои от другите примери, имаме възможност да направим много повече от това тук в България, да експериментираме с бизнес. Отговора на как ще изкараш пари от това да не е от реклама. Защото първо, че този пазар много се променя, променя 14-30 държави. Един пазар, който се променя страшно много в България. Една страна, която пазара за реклама е много малък, така че колкото и да натискаме в тази посока, има сравнително ограничен диапазон на, на развитие и това няма да се промени за 5-6-10 години, само до някъде може да се, да се промени. Мислете по-широко, мислете по-амбициозно и не дайте да се лимитирате от това, което се случва около вас. Използвайте времето, което имате да, да пътувате, да виждате нови неща, да виждате идеи, които може би се случват в други държави, които биха могли да се приложат тук, но не просто копи-пейст това, което се случва в Щатите и в Германия, или това да се, да се приложи тук, а как може да се адаптира за България, за да е по, да има по-голяма вероятност да успее, да има по- по-голям импакт на държавата и изобщо как може да, да направите максимум с това, което, с това, което имате. Като това, което имате, е времето ви. Всъщност ще спратава за това до голяма степен, но имате страхотна възможност с тази конференция, с решението, което горе-долу си оформяте в главата сега да, да направите нещо с времето, което имате. Използвайте тази възможност и не дейте да го оставите само на мисли, на желание или на каквото и да е. Правил съм страшно много глупости, но много се гордея с глупостите, които съм правил. Защото никога не бих могъл да се събуди и да се питам какво ще се случи, ако, ако бях направил еди какво си. Защото заедно с всичките глупости съм правил много неща, които се, се радвам, дори и на глупостите се радвам всъщност. Не съжалявам за нещата, които, които съм правил и това, което мен ме мотивира, е, е точно това да знам, че съм... Да, знам, че съм се радвал на това, което съм правил и че никога не съм правил компромис с несигурност или нещо такова в идеите си. Така че бъдете сигурни в това, което правите, дори да се провалите, пак може да пробвате и да направите. Благодаря ви. Питайте какво искате да. Въпрос? Добре. Значи моят въпрос е следния. Значи в България има много хора, които имат реално хубави идеи, значи дългосрочни, да речем, не примерно да се свеждат в една линия, а малко по-широки. Виждане с периферията, стратегия, но има проблем с финансиране. Значи държавата в момента струва всячески бизнес. Реално ако тръгнеш нещо прави смисъл и нямаш капитал. И тук не говоря за капитал, примерно банка да ходиш да теглиш кредит, да речем 50 000 лева, които реално няма да правят. Говоря вече за нещо много по-местно, но в същото време...